Здравейте, прекрасни мои! Аз съм Милена Голева. Най-добре си подгответе някъде близо до вас чаша вода, защото сега ще се научим как да направим лекарство за всичко от водата. Нека първо малко ви въведа в темата. Сигурно сте срещали някъде изследвания на японският учен доктор Масаро Емото, който прави удивителни наблюдения, подлагайки водата на различни вибрационни и енергийни въздействия. Той открива, че водата има памет. Той открива, че водата реагира незабавно на вибрацията, която й подаваме. Той започва да подлага различни порции вода на различни вибрационни въздействия и открива, че водата променя своята структура, своята решетка в зависимост от влиянието, което изпращаме. Може би всички вие в момента изваждате в съзнанието си вида на красиви кристали, оформени от вода, на която сме подавали хубави думи, мисли, вибрации или музика, защото доктор Масаро Емото също така подлага водата на различни стилове и видове музика. И със сигурност знаем вече всички, че водата има памет и че водата реагира на онова, което излъчва към нея околната среда. Айде сега да помислим на какво подлагаме водата вътре в себе си. По-голямата част от планетата ни е съставена от вода. По-голямата част от самите нас, включително мозъка ни, е направена от вода. И ако ние можем да въздействаме върху водата, която е извън нас, то какво се случва с водата, която е вътре в нас, на която ние въздействаме със своите мисли, чувства, убеждения и емоции 24 часа в денонощието. Водата вътре в нас е подложена на въздействието от самите нас. Така че водата отвън и вътре в нашето тяло може да се превърне в нещо, което да ни лекува, нещо, което да ни облегчава и което да ни помага да ставаме все по-добра версия на самите себе си. Как ще направим това? Нека сега да вземем чашата вода, която сме подготвили предварително, да я сложим в лявата длан, която е обърната нагоре, и да я обгърнем с дясната длан. Знаете, че в центъра на дланите се намират две от основните чакри в човешкото тяло, с които ние изключително силно влияем върху водата. Можете да затворите очи, да почувствате как нежно навлизате в областта на сърцето и визуализирайте там една сфера от светлина. Почувствайте как започва да се върти бавно в областта на сърцето. Почувствайте как започва да разпръсква своята светлина, енергия, топлинка и изпълва с тях цялото гръдно пространство. Почувствайте как тази течна светлина тръгва по ръцете, бавно се движи като течен мед по ръцете, за да стигне до дланите и през дланите, през центъра на дланите, тя започва да се влива във водата, започва да зарежда водата, започва да я преструктурира, започва да я настройва. Така че в чашата ви сега има течна светлина. Почувствайте как въздействате не само на водата в чашата, но и преструктурирате водата вътре във вашето тяло. Защото променихте начина, по който се чувствате, излучването, което има вътре във вас. Сега отправете
концентрирана мисъл, форма към водата за лекарството, от което имате нужда точно днес. Какво ще въплатите в нея? Дали това ще бъде вода, която ще лекува вашето здраве, някой от вашите органи, или вода, която ще излекува ваше емоционално състояние, или мисъл, която ви тревожи прекалено много, или нещо, което е свързано с вашата еволюция, или може би взаимоотношенията ви с близкия човек, с любимите ви хора или с самите вас. Помислете и изпратете като мисъл форма какво точно искате да бъде вашето лекарство в тази течна светлина. И после на малки глътки започнете да отпивате от това лекарство, да го усещате как тази течна светлина навлиза в тялото, как се свързва с вас. Да усетите, че вкуса на водата е коренно различен с вкуса на водата, който имаше преди да й въздействате. И това не е някакво чародейство, това не е някаква магия. Това е вълшебство, което ние правим 24 часа в денонощието. Повечето от нас обаче го правят неосъзнато. Отпивайте на малки глътки водата и чувствайте как тя започва да въздейства и да преструктурира в високочестотни вибрации, в красиви кристали и водата вътре във вашето тяло. И не забравяйте, че вие сте тези, които отговаряте за това да бъдете здрави, да се чувствате добре, защото вашата мисъл въздейства и взаимодейства с водата вътре в тялото всяка една секунда. Аз съм Милена и ви пожелавам възхитителен и прекрасен ден. Пожелавам ви красиви мисли, защото те ще променят и водата вътре в тялото.